Прозорец към деня продължава. Много ми е приятно, защото тук в студиото е старши инспектор инженер Йордан Недев, началник на група в Търновската районна служба пожарна безопасност и защита на населението. Добро утро и честит празник! Добро утро! Така, в началото, преди да попитам трудно ли е да бъдеш пожарникар, да попитам как празнувате този ден, вашият професионален празник? Ами, аз първо искам днес от името на областно управление пожарна безопасност и защита на населението Велико Търново да честитя професионалния празник на всички пожарникари в региона, да им пожелая здраве на тях и на техните семейства и по-леко да преминава професионалния път, по възможност без происшествия, само с тренировки. Още един път честит празник на всички пожарникари. Наистина отстрани изглежда трудна професия. Трудно ли е да бъдеш пожарникар? Ами да, разбира се. По принцип няма лесна професия, но пожарната е една от най-трудните професии, тъй като е свързана с огромна физическа подготовка, нали? И редом с това и происшествията, които се отработват, изискват голяма подготовка и са много трудоемки в определени случаи и крият големи рискове и големи опасности. Нали, да. В този ред на мисли искам да кажа, че на днешния ден, 14 септември, през 1905 година е бил първия пожарникарски събор в град София, се е състоял, и през 1995 с решение на Министерския съвет 14 септември е обявен за празник на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Вие сте ни донесли тук така много интересна летописна книга, история на Великотърновската пожарна. Така, каква е историята на командата тук в Велико Търново въобще? Ами да, използвах случая, за да ви покажа нещо, което обособихме съвсем наскоро, към края на 2011 година. Една летописна книга, която сме я кръстили история на Великотърновската пожарна. И това се направи във връзка с през 2012 година се навършват 125 години от основаването на първата професионална пожарна команда в град Велико Търново след освобождението. Значи през 1887 година тогавашният министър-председател Стефан Стамболов изпраща в град Велико Търново Светослав Бойчев, нали, който има задача да основе и да създаде в града, в град Търново, тогава се е казвал, първата пожарна команда професионална. Нали. Ето го, е този човек тук, това е Светослав Бойчев. Така да се каже, ако може да покажем на камерите. Да, първият основател на професионалната пожарна в град Велико Търново. Значи първата сграда на пожарната в града е била на улица Кара Минков, номер 19. Ето тук на малката снимка може да видите, не е много добре. Там, където днес се намира белодробния диспансер доктор Трейман, точно там е била първата сграда на пожарната. Ето тук вече на следващата страница, малко по-добра снимка, виждате трите конюшни, които са били на самата сграда, и отгоре двете табели с двата девиза бързо, смело, трезво, който е бил единия, а втория девиз е бил, който чуждото не пази, той своя няма, което важи с пълна сила и до днес. Нали? Много интересно. Изключителни фотографии, така напомнят. Това са снимки и кадри още по времето, когато пожарната е била конна, когато са давали дежурства с коне и с бачонки. Ето на следващата снимка тук виждате и кулата на пожарната, която са използвали и за тренировки, и за наблюдателен пост същевременно.
на тази страница. Сега тук още няколко снимки можем да покажем на зрителите на Евроком. Значи, тогава е имало и втора пожарна команда, т.е. нещо като втора пожарна служба в днешно време в града. Първата е била на улица Караминков, както казахме, а втората е била до Общинския народен съвет тогава. Днес музей Възраждане учредително събрание около Конака някъде. Ето тази снимка е точно оттам. Там е бил и този наблюдателен пост, който виждате, е тази кула, където постоянно е имало човек, пожарникар, който да наблюдава от високо за възникването на пожари. Нали? Така, тук още няколко снимки. Виждате тук няколко емблематични за град Велико Търново снимки с сгради, които са се запазили и до днес. Ето това е занятие на конната пожарна команда през зимата на сградата на първа гимназия днес. Хуманитарна гимназия. Да. Ето тук, ако можете да приближите камерата, конната пожарна команда на Стамболовия мост. Тук на тази снимка също много така емблематична. На тази снимка пък парад на конната пожарна по улица Независимост, която по това време още е била павирана. Действително, да, много интересна фотография. Кога се пренася пожарната в съвременната си сграда? Ами, в съвременната си сграда пожарната се пренася 1950 година, 1951 година на сегашното им място, улица Никола Габровски 27, което тогава е било края на града. Нали, пожарната и стадиона са били на края на града. Момент, само искам да покажем и тук тази снимка. Виждате една фанфара и един бележник с ноти. Сигурно много малко хора знаят, но това са били, имало специален нотник за командите, нали, при излизане на пожари. Имало един пожарникар, който е подавал командите с тромпета. Нали. Не са се подавали на глас, просто до такава степен са били синхронизирани между себе си пожарникарите, че само с фанфарата, нали, като чуят определен сигнал, това е било знак каква линия да построят, нали, какви действия да предприемат. Също, нали, това е едно от много интересните неща за това време. Ето тук искам да ви покажа на паметника Майка България, също емблематична снимка за град Велико Търново. 1935 година пристигането на първия противопожарен автомобил за града, нали, и изпробването му с 4 строи пред паметника Майка България. Също една хубава снимка. Така. Къде са били съхранявани тези фотографии? Ами, честно да ви кажа, тези фотографии сме ги събирали от стари наши колеги, които с времето, нали, са успели да ги съхранят и да ги запазят, наши ветерани, бивши офицери от пожарната, които са все още живи. И с голям труд, нали, сме успели да ги реставрираме, да ги надпишем, да ги обработим и да създадем, нали, тази книга, която действително, да, нали, цялата история да се събрана. Да, ето тук виждате, това е пред днешният факултет изобразителни изкуства на университета на Централната улица, строение. Също там, където е улица Рафаел Михайлов, нали, също виждате павираната. Интересни шлемове са имали. Ето тук вече в новата сграда от 1951 година нататък, нали, да, вече знамето на Търновската пожарна и накрая завършваме с един пожарникарски офицерски шлем, който по това време е бил емблематичен, нали, за пожарникарите. И от тук нататък вече започват всичките автобиографии и снимки на ветераните от Великотърновската пожарна, които също искам да поздравя, нали, с празника, защото е празника не само на действащи, но и на всички бивши, които са допринесли с нещо за пожарната
като цяло. Тежко лято за вас. Това ли беше най-трудният сезон, в който сте работили? Ами, как да я кажа, лятото не беше леко, но като цяло за страната, може би, специално за Великотърновска област, не е било чак толкова тежко. По-голям пожар така имаше. Беше горският пожар на село Арбанаси това лято, нали, който събра неименуемо много сили и средства, много техника, много доброволци се включиха в неговото ликвидиране. И искам да използвам случай да благодаря и на кмета господин Панов и на областния управител за помощта, която оказаха по неговото ликвидиране. Нали. Иначе, общо взето, така, дори за региона не е имало така много големи крупни пожари. Кое е най-трудното, когато се окажеш очи в очи с огнената стихия? Ами, най-трудното е да вземеш правилното решение. Това е най-трудното, което в едно състояние, нали, на паника и притесненост е много трудно да се вземе, да се прецени, да се предприемат правилните действия. Вчера направихте една демонстрация в детска градина. Така, как реагират децата на подобни учения? Ами да, вчера във връзка с празника на пожарната направихме демонстрация в ЦДГ Соня, както и във всички районни служби от региона, нали, имаше такива демонстрации в детски градини, в училища или на място в пожарната. И децата реагираха много ентусиазирано, нали, защото занятието, освен гасене на една тава, която бяхме запалили на място там, нали, малко зрелище да им създадем, протече преди това и с евакуиране на самите деца придружени от наши пожарникари с въздушно-дихателни апарати, които с резервните си маски, нали, изнасяха на ръце част от децата и им подаваха, нали, свеж въздух за дишане. И тези, които ги наблюдаваха, бяха много ентусиазирани, им скандираха имената, всичко протече много добре, много се радваха. Защо според вас много деца мечтаят да станат пожарникари? Ами, не знам, за всеки е различно, може би, защото е благородна професия. Рискуваш живота си собствен, свой, за да спасиш другия и така. Помни ли се кой е бил най-героичният така момент за Великотърновската пожарна? Или няма значение дали е голям пожар или малък, винаги това, което извършваш, е важно и героично? Ами да, всеки пожар е важен, няма маловажни пожари. Трудности постоянно има, понякога повече, понякога по-малко. И не може така да се заклеймява и си кога, и си какво, нали, е най-трудно, Може ли да се каже, че пожарникарите са герои? Това хората ще го кажат. Не знам. Премиерът Бойко Борисов също празнува днес. Обаждал ли се до службата, за да ви честити празника? Поздравителни адреси има от правителството, от Министерството, по електронната поща. Постоянно пристигат от всички висши ръководни постове. Как преминава един ваш работен ден? Тревожно ли е очакването от така поредния сигнал? Ами да, наистина, който не го е преживял, който не го е изпитал, той не може да си представи какво е. Нали, като се получи сигнала за пожар в сградата на пожарната, диспетчера, приемайки го, има един микрофон, нали, на който го обявява и се чува из цялата сграда. И когато натисне копчето на микрофона, нали, този шум, който се чува, нали, всеки замира в очакване, нали, да чуе какво ще го очаква. Нали. И от този момент нататък до качването на автомобилите, излизане и до пристигането на мястото на пожара, в момент, в който пътуваш към неизвестността, нали, адреналина е най-голям и най-вълнуващо. Действително трудна е вашата професия.
по всичко личи, че е една от най-опасните професии въобще като цяло. Вие бяхте обявен за пожарникар на годината. Какво се изисква, за да станеш пожарникар на годината? Ами, то е ежегоден конкурс, който се провежда всяка година и аз станах в категория превенция, нали, само. Превенцията също е част от нашата професия, нали, която също е много важна, не? Защото по-добре да не допускаме пожари, да се случва, хората да не ги допускат, отколкото, нали, след това да ги отработваме. Нали. Много малко от хората са запознати, че пожарната разполага и с такова направление, което по линия на превентивната дейност ежедневно полага усилия за предотвратяването на пожари, за обезопасяването по линия на пожарната безопасност на сгради и така. Аз ви благодаря за това гостуване. Пожелавам ви приятно изкарване на днешния празник. По-малко сигнали за огнени стихии, за които трябва вие да се намесвате. Нека всички ваши колеги така да си вършат работата все така добре.